Jeanne. Thank you.
вика. Кой е този, който ме повика? Кой е този, който каза Жанна? Нима не ме позна. Познавам доминиканското ти облекло. Бялото расо и черната наметка. Бялото ми расо. Моите са брати от Париж и Руан. Го сквърниха с такова петно, което не може да се изчисти нито с хума, нито с човен. Брате Доминик, Божията милост и кръвта на невинната девойка са достатъчни, за да го очистят. И тъй, Жанна, сестра моя, ти ме позна. Брате Доминик, ние сме твари с еднакви руна. И аз съм една от стадото, която познава гласа на своя пастир. Жанна, моите брати и синове станаха изменници. Те, които трябваше да бъдат велик глас на истината, се превърнаха в твои обвинители и палачи, въпреки волята на Всевишния. И тъй като словото им изречено над молитвено сбрани длани се размъти с неправдини, то аз, Доминик, самият Доминик, слязах от небесните висини при тебе с тази книга. Доминик, брате Доминик, през последните най-тежки за мен времена виждах край себе си множество писачи с остри пера. И всичко написано от тях е събрано в тази книга. Нима страшният глас, който ме разпитваше, и думите, изписани от перата, които неуморно скърцаха по пергаментите, са се превърнали в книга. Цяла книга! Но аз не знае да чета. Жанна, за да проумееш книгата, която те нося, не е нужно да знаеш нито А, нито Б. Тази грамада от словеса, която дръскачите са написали на своят селски латински, примесен с говорите на Лимож, Хуар и Кутанс, е преведена от ангелите в небето за вечни времена. Чети тогава, братко, в името на Бога, аз ще надниквам през твоето рамо. В името на Отца и Сина, и на Светия Дух, да бъде тъй. Вещица, безбожна, краля заблуди, вдигна цял народ, Бога възмути! Наклада да гори, да гори! Вещица, еретичка, безбожна, брате Доминик, такава ли е Жанна д'Арк? Истина ли е това? Аз ли съм всичко това? Нима духовницата, пред които благоговеех, и сънародниците ми, които обичах, мене днес винят. Нали бях малката им Жанна, тяхното бедно дете? Нима иска да го изгорят? Нима наистина иска да ме изгорят? Жива! Ти си слушала гласове от небето. Сега чуй как си ги разтълкували тук, на земята, и какво се запомнили. Молер спиритом питонис аменс, анима кве деклина веритат, магос ет ариолос, ет форниката фуерит умеис. Тонам, тонам, фаците меам контра еям, ет интерфиция меам небетио попули меи. Тонам!
inimica regis et populi. Задушливият дим, о, и парещата болка! О, вие, служители на Исуса Христа, нима е верно, че съм сторила зло! Нима е верно, че толкова много ненавиждате вашата бедна Жанна! Е, Жанна, твоите съдици не са служители Христов. Когато тези диви зверове, сановници и духовници се събраха около тебе с пяна на уста и бяс в сърцата, ангелът на страшният съд, който държи високите везди, с един дъх свали митрите и расата от главите и телата им. И ето ги, разгорени като каторжници, сега им полагат животинските маски, които им подхождат. И става тъй, че Жанна бива на тях подхвърлена, както някога нейните посестри ми в арената на Рим. Жанна, светицата, Божието дете, ще бъде седена не от свещеници и сановници, човеци, от хищни зверове. Тигърът се отказва. Лисицата казва, че е болна. Змия. Тя се е скрила в дън земята. Но как? Кой ще стане председател? Ego nominor Porcus, зовят ме Порcus, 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 зовят ме Порcus. Порcus, зовят ме Порcus, зовят ме Порcus, зовят ме Порcus, зовят ме Порcus.
била корпорални, успя да изтръгне истината из дълбините на заблудената ти душа и твоето упорито извратено сърце. И сега, угодно било на краля на Франция и Англия, нашия законен владетел, да бъдеш призована тук, за да чуеш справедливата ни присъда. Ти ще чуеш какви усилия положени в името на милосърдие до този премъдър и славен съд, председателстван от мене свинята. Е решил да те освободи чрез ярките пламъци на огъня от онзи мрачен демон, с когото ти престъпната си се обвързала. Но преди това желаем отново да чуем от устата ти онова тържествено твое признание, което е необходимо за спокойствието на нашите съвести. На колене! Йоанна Филия Роме Патерис не ес компитери ще тенерим ампуелам нон натурали ауксилио викториям деманибус регис тостри. Преведете жава! Представам, че се успяло срещу англичаните не със свои собствени сили и с естествени средства. Признавам! Да, признавам! Пишете! Йоанна Филия Роме Патерис et confiteris teoxilio diaboli potentissimi, alla fundivise regi nostro et fortes exercitus eius in proprossima fugam versatse. Преведете! Шана! Признаваш ли, че с помощта на дявола нашия господар? Представете, идиоти, тишина в името на дявола! Шана! Признаваш ли, че си сторила всичко с помощта на дявола? Не! Казвам ви, не! Какво каза тя? Тя каза, че? Каза да! Пишете, каза да! А сега ще се посъветвам с съдя. Пекус квит дицис. Пекус квит дицис. Habemus confidentem reum! Confidenti fratres i quobis justum et tecum videtur Diana filia Rome striga morti condemnatur Aerosia! Ie voluntas regis nostri! Това не е куче, а Иблис, отчаяният, който самотен ридае песните на Ада. Вещица, еретик.
птичка. Безбожна. Вещица. Аз ли? Жанна съм всичко това. Църквата и свещениците. Всичките най-уважавани и почтенни учени на този свят в един глас ме осъждат. Кажи ми, брате Доминик, защо? Прочети ми това, което е написано в книгата. Жанна, знатните, които те осъдиха, всички тези учени, доктори, като Малвеню, Жан Миди, Купкен, Тумуйе, крепко вярват в дявола и не желаят да вярват в Бога. Дяволът е нещо действително. Ангелите са глупост. Дяволът, когато ти ненавиждаш, ти помогна. Ангелите, които ти призоваваше, не сториха нищо. И днес ти си престъпница и за едните, и за другите. Ето това е мъдростта на Сорбоната. Такива са нейните именити учени, които се плезят и на папата. Но аз, малката овчарка от дом Реми, как стигнах до тук? Ти стигна до тук заради една игра на карти, измислена от един луд крал. Каква е тази игра на карти? Сега ще разбереш. Кралече Тирма има в тази игра, да ми и валета потретя. Още седем цифри се редя. И щом кралете си сменят местата, свършва се играта. На север е пристигнал този от юг. Всеки тук измества друг, борба за власт, въртят се. А пък дамите на своите тронове сковани чинно си седят. Техни величества да влезнат. Кралят на Франция, нейно величество глупостта. Кралят на Англия, нейно величество гордостта. Дукът на Бургундия, нейно величество алчност. Кой пък е четвъртият крал? Четвъртия мъртвецът е познатия косач. Смъртта! А ето че пристига сега другарката Ловена, ножето му що отдели. Нейно величество страста! Кралете често разменят си местата, но дамите, техни величества, кралиците, безумната, гордата, себичната, развратната, кралиците, на своите места до край най-чинно си седят. Но нито те, нито кралете са важни, тъй като младите валета властно действат в тази игра. Нека да влезнат и те. Негова светлост, дух да ви тво! Но той затвори портите зад мене в Компиен! Играта почва, три тура има тя. Първа игра!
Искам да кажа, че спечели. Спечели? Искам да кажа, че загуби. Втора игра. Карта. Покривам. Трета игра. Девицата. Вещицата! И дай довиждане, господа! До удоволствието на следващата среща! Какъв е този звън в нощта? Гробовният звън на камбаните. Който призовава добрите души да се молят за Жанна д'Арк? Вещица, еретичка, жестока, безбожна. Благодаря ви, добри камбани. Приятелки, сестрици мои, свитни замлъкнали гласове, ето че ми заговорихте отново. Черната камбана и бялата. Катерина и Маргарита, разпознавам ви. Катерина, която си мови де профундис, и Маргарита в небето, която повторя татко, мама. Колко вичах да ви слушам твете в дом Реми. Иисус,
Господе, ви сте пруже, много, много сте залияло по време на дългото ми отсъствие. Любезна почва, съпруга моя, поднася ми чудесна баница с масом пикарди. Запруже, Хюртемиде, на вас, понеже се въртите при всеки вятър, поднасям дар, който ще ви смирява. Почви, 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 съпруго, доброто вино на Франция и добрият хляб на Франция. Не бива за напред да се разделя. Добра приказка изрекохте и за това ще ви целуна. Живее Капитализъм! Живее майката на нашия! Нямате ли срам да се веселите като езичници през тази свята нощ на Рождеството, която нашият крал и господар навлиза в Рейнс, за да бъде увенчан и осветен от ангелски ръце? Е, кво? Що да не си гавратнем по една по случай срещата ни? Едната половинка на милата ни Франция се събра с другата за вечна прегръдка. Пък и студено е да си го кажем, трудно е да чакаме премръзнали в студа като на църква. Три глътки винце, песнички и танц, градят ли някого? Но вижте, дори гората се подготви за таинството на тази свята нощ и се заметна с бял покров. И вие подгответе вашите сърца за таинството, което предстои да се извърши. Ей, там горе вижда ли се нещо? Вижда се. Вижда се малка светлинка. Кралят. Кралят на Франция. Кралят на Франция, чеда мой. Хайде, сберете се край мен, за да преповторим на латински хубавия химн, който разучихме с вас. Вижте, земята е заслала огромен бял килим за нашия владетел. Днес ние всички от Лоара чак до Реймс да постелем за краля си килим от нашите молитви. Разбирате ли? Тъй както някога еврейският народ очакваше своя Месия, така ние чакаме нашия крал. Thank you.
аз ли сторих това? Бог. Бог стори това. Да, Бог. Бог и Жанна. Гласовете не ме измамиха. Катерина и Маргарита не ме излъгаха. Кралят не искаше да дойде, но аз кони му поведох за юздата. Но аз го водих през цялата Франция. Лично до Реймс! И аз спасих цяла Франция! И аз обединих цяла Франция, всички десници на Франция в една единствена, за да не бъде Франция никога разполовена! Заземен крал проляти своята невинна кръв. Последните малки звезди гаснат една по една при камбанния звън на тази чудна съкристинска сестра. В страниците на мрака и на кръвта, на кралското сино и пурпура, са вече прелистени от морните ми пръсти. И не остава нищо друго върху последния девствен пергаментов лист, освен една единствена заглавна златна буква. Колко е хубава тази Нормандия! Цялата червена и розова. Червена от щастие и розова от невинност. И тя, изкряща от росата, се готви като мен за светото причастие. Колко е хубаво за Жанна девицата, че се възкачва на небето през месец май. Колко си красива, моя дивна Нормандия. Но какво би казал ти, брате Доминик, ако Маргарит и аз можехме да ти обясним, говорейки? Говори, Жанна, защото знае, че има неща, които малката девойка може да обясни и на мен, облеченият в кожа и желязна броня, който рано и с притворени очи извървя пътеките на покаянието. Какво мога аз да ти обясня? Когато на небосклона има поне още 12 неизгаснали звезди, които знаят повече от мен. Разкажи ми за своя меч. Истина ли е, че ти си намерила твой страшен меч, пред който побягнаха англичани и бургунци? В развалините на един параклис? Не, не стана то в развалините на параклис. Дадоха ми меча в дом Реми. Тръгнах с моя стяг в лявата ръка и с меча в дясната. И кой можеше да ми устои? Йезус, Мари! Йезус, Мари!
отивам, но нали ходих там? Жанна, на кого говориш ти там? Ма си глух, това не чуваш как ме викат. Жанна, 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 Божия дете, тръгвай вече! Ах, вече не викат нагла вещица. Най-после пак ме назовават с моето кръщелно християнско име. Жанна! Най-после спряха те да викат по мен, че съм безбожна и не знам каква. А Божия дете! Чудесно е пак, че съм Божия дете! И живите души, Божие дете! Жанна! Жанна! Божие дете! Тръгвай вече! Тръгвам веднага! Но ти не ме разказа за твоя меч. За да го разбереш, брате Доминик, би трябвало да бъдеш девойче от Лорейн. Аз не мога да те превърна в девойче от Лорейн, да те взема под ръка с Обен, Руфен и другите девойки и да се пея Тримазо. Голямата липа пред бащиния дом, изправена като строен проповедник в Расо, побеляла от лунния светлик, ми обясняваше всичко. Разказвай, аз те слушам. Променило.
всичко зелене. Много зъл и хитър трябва да е човекът, който би се опитал да пречи на вишните да се покрият с цвят, или на черешите да родят и да напълнят Божия свят с прекрасните си плодове. Баща ми казваше, че трябвало да се става много рано, защото Маргарит и Катарин тогава заговаряли. Когато през месец май Жанна д'Арк ярваше бойния си кон, той можеше да попречи на цяла Франция да я последва. Чуваш ли как отпред веригите дрънчат и се ломят? Ах, тези вериги на моите ръце, те просто ми се виждат смешни. Те няма да ме задържат. Светът видя на какво е способна Жанна с меча си. Разбрали сега какъв е този меч, който Свети Михаил ми даде. Този меч, този светъл меч не се назовава омраза. Той се зове Thank you.
Подайте в дар шепа брашанце, поне едно прясно яйчице. И една сълзица, и една малка молитвичка за Жанна. Но не за ядене дома, а за да купим ни свеща за пред Мадонната добра. Аз ще бъда свеща. Thank you.
Ах, този огромен пламък! Нима той ще бъде моята сватбена риза!
Thank you.